Чакай. Здравейте на интервю с Анелия Георги Войсехович, която ще интервюират Беатрис Сергеева Алексиева. Няколко въпроса. Бети, радваш ли се, че имаш ново бебе? Да, се радвам. За мен това е нещо наистина много хубаво. Това е най-хубавото, което може да се случва в живота. Да имаш някой до себе си и да не бъдеш сам. От кога си го искала? Ами искала съм още след за 5 годишна. Пиша на дядо Коледа, че искам... Как се казва брат ти? Брат ми се казва Сенов Асенов. Добре, много хубаво име. Кой го избра? Аз. Съгласи. Какво искаш, когато има рожден ден, какво би му подарила? Ами бих му подарила много играчки, бих му подарила. Сега бих му подарила и бодита, чарапки, всичко, което бебето ще иска, може би. Той ще иска. Обичаш ли да пееш? Ами да, мисля си аз да пея, мисля да пея някои песни мои на бебето, за да го успокоя като реве. Добре. Искате ли Бети да ни попее малко? Да. Давай Бети малко. Аз обичам да пея, даже да се смея, когато има някой до теб. Направила всичко за теб. Обичам те, аз не мога без теб. Качвам си до мен, ела, не се отказвай никога. Стига, благодаря. Беше хубаво. Имаме малък спор в нашия клас. Кой постоянно краде някои неща? Нека да наблегнем и на това. Габи, според теб, кой постоянно нещо краде? Лили, според теб, от 1 до 100%. Златина Караиванова да седне на стола. Моля, Златина, така. Защо? Какво ти е настроението днеска? Защо говориш на чада? Така, довиждане. И завършваме с Бети и красивата Анелия.